Тук ще покажа дори контролите. Тук е включено. Двигателите. И даваме пушбак. Пушбак е преди. Защо да го? Супер, има тербус на 30. 20 и то с такива скрилки. Сега ще отида към пистата. Така. Клапсовете с вън. Че е най-малкият в играта. Ама самолето нещо... Беше very hard to land и... Добре, това кацане не беше, за да беше доста бъдър.
че трябва да отидем на другата писта, защото на другата страна, за да може да хацнем. That's not wood. Добре. Minimum 200, 100, 70, 60, 50, 70, 60, 50, 40, 20. There. We go. Very hard landing. Аз ме току-що като ранер for a very hard landing. Добре. Добре. Айде. Мога да го направя? Отново хард ландинг. Добре, сега да използваме... Ей, така ще използваме брейк. И добре. И да, ето тук можете да видите самолета. Добре, готови. Ето тук можете да ми видите скина. Да. Ние съм си направил Shift Lock да ми е изключен. Оп. И така мога да... Добре. Да. Това е общо взето един от самолетите, но няма много време вече видеото. Ще свърши на 10 минути. 10-ната минута. О, един ранер там късно. Добре, айде. От мен хора.